смяната на радиатора ще я дадем отзад напред, когато вече слагаме новия радиатор. За да се извади цялата система, има болтове, да покажеш, които вече ние сме завили, защото започваме. Тук е единия, ето тук отдолу е втория. Вижда се там картинство. И съответно от тази страна още един. И отдолу пак, може би ще се види, ето от другия болт. Да, е това е. Тези болтове сме сложили, радиатора сме го поставили върху тампоните, които влизат, то се вижда където влизат тампоните. В момента поставяме ето тези металните отстрани, които се държат за копето, пак са тампони с метално около тях. Важното, което исках да кажа е, когато се сваля радиатора, че освен да се развият всички болтове, да се свалят маркучите, трябва да се отвие казанчето и да се свали казанчето за хидравликата. От тук изтича хидравлика и затова сме ги запушили почти тези маркучи. И да се свали това е дехидратор на климатика, който се отвива от тези два болта от перката на вентилатора и отдолу има един болт 17, доста голям, но лесно се отвива и отдолу се сваля. Ето тази част тук не се отваря. Тръгна да я отварям, но я спуках. Сега е окей. Сега продължаваме с завиването на тези страничните неща. Ако се свали фара тук, ще стане доста по-лесно, но и така може бавно и слабо да се завие. При свалянето на радиатора първо разглобих тук болтовете, хванах радиатора на климатика, тъй като той се държи за другия радиатор, го хванах с фински опашки тук и тук, която вече я махнах с финска опашка за тази дупка от напречната града, която също сме свалили, за да не изпадне, защото си е тежък, а пък се държи само на тръбите тук на дехидратора и другите тръби към копето. Значи свалих болтовете, след което при свалянето трябва да се откачат, пак показвам тези неща. След това се изважда перката, леко с намърдване се изважда, след което може да се извади и самия радиатор. Т.е. радиатора, за водния радиатор не може да се извади, ако перката е поставена в колата. Закрепили сме вече радиатора за тези 4-те му тампона, плюс сме закачили радиатор на климатика с 4-те болта към радиатора за водата. Следващото стъпка, която ще направим, е да си свържеме ето този маркуч отдолу, което става доста трудно всеки път. И с такъв инструмент, малко приспособен, ще се опитаме да го... Чакай да го захванем.
Всъщност тази скоба е и причината да имаме спукан радиатор от предната интервенция, която правихме по колата. Така че инструмент, с който лесно да се отщипва и защипва тази скоба, би бил много важен на всеки, който реши да го прави. Тези клещи, които ползвам аз, определено не са най-добрият вариант. Така, трябва да видим. Ще още малко надолу. Опа. Добре, това е. Това е, да. Да, може би бил малко нагоре, да, но така ще си е в момента. Сега перката. Може да снимаме как ще поставим. Другия маркуч. Ще имаме място и отгоре, така че после ще го свържим. Това също е доста критично тук. Значи, ела да покажеш от тук това как го вкарах. Ето тази част тук минава отгоре, минава и така с напъване, я штракнах отгоре и след това се плъзга надолу. Това беше начина на присвалянето на перката. След това тук трябва внимателно да се подхожда, защото предполагам, че е под налягане. Така. Така. И го направихме. Тук има малко наранявания, но и предния радиатор имаше, пък е работил доста години. Така, ми това е. Сега завинтваме 1, 2, 3, 4 болта за самия радиатор на това. След това имаме да сложим 2 болта тук и едната гайка отдолу. Плюс да сложим казанчето, двата маркуча. После штраква, не се завинтва никъде. Ще покажем това, няма пак проблеми. 4 болта в 4-те края. Дехидратора се завинтва с 2 болта и гайката отдолу, която гайка се завинтва на дехидратора и притиска една в такава форма пластмаса, която излиза от радиатора. Дехидратор има една втулка, която минава така и гайката се завива ето в тази част тук. Така изглежда. И после ще го покажем, като е готово. Това ключе седмица го ползвах, за да завия и съответно да развия този болт отдолу, защото е доста скрит и не може нито с трещотка, нито с друг ключ. Този поне има някакво ъгълче и става. След като вече сме завинтили всички неща, слагаме кабела за перката. Така и кабела за термостата, който ето го тук виси.
най-горният маркуч. Трябва да го изтегнем сега. Това е силикон за гумени уплътнения. Улесняваме скобите, като ги напръскваме с този силикон, за да върви по-добре. Така. И тази скоба е поставена. Остава сега да се сложи гредата на пречната, която се завива на 4 болта отгоре и 2 болта отпред. И въздуховода трябва да се сложи, който също са махнали, заедно с тази пластмасова фуния, която води въздуха под радиатора към въздуховода. Това е. Там се вижда колко е мръсен филтъра, но това не е задача за нас днес. Задачата беше друга. Така че си оставим мръсен. Този радиатор идва с дупка, която трябва да бъде запушена с такъв болт. И ние това не го бяхме видели и съответно си изгубихме малко антифриз. Сега трябва това да го завиеме на вече монтираната кола. Да. Разочарованието тук беше много голямо. То продължава да тече. Някои хора промиват колите с дестилирана вода, но ние, понеже сме баровци, го промиваме с антифриз. Това на къде трябва да го върта се? Така. Обратно. Обратно. Олей! Така. И сега, както следващото, това трябва да се затегне.